Георгий, върни на храни прасетата, ай стига си ги рязва тези храсти. Писна ми от тебе, писна ми от тая България, че замина за Лондон, че стана голям човек. Доктор, един ден се гордейте, ще видите вие кой е бати Гошо. Ай си кана. Изгоди ми новия анцук, тръгвам и връща назад. Няма. Ще ми липсва това село, Балкана, Мугла. Любимия Мерцедес. Ще изкарам парички да го стегна, като се върна. Дърва съм нацепил тук за цяла зима ще има, няма страшно. Жената ще гледа кокошките. Юри, любимото ми кученце. Един ден бати Гошо се върне. Няма да се притесняваш, моето момче, само ти ме обичаш. Чакай за последно да си видя дворчето. Шифонно няма ни дръвчета, ни ябълки. Там е страшна работа. Я като казах ябълки, служи ми малко ябълки в турбата. Така. Отрежи ми една сланинка. Дрехи не ми трябва. Не, аз сам тук ще се изкарам добре. Донесете ми куфара от дядо ми Георги дете. Дед го е купил 62 година с първата си заплата. Така. Дядо, аз ще стана доктор. Този куфар ще го напълна с пари и ще го върна обратно в нашото село. Така, сега е тук да се подреда нещата в куфарчето. Ще разбра, за къде би с музика? Я ми донесете радиото, дето Калеко ми Балабурников ми го подари. Да си пусна една песен, ако ми стане тъжно за Балкана и да тръгвам. Айде, чао на всички! Бати Гошо стане голям човек и ще се върне. Здравейте, скъпи приятели! Липсвах ли ви? Липсвах ви. Ама там долу в съобщенията никой не пита къде е бати Гошо. Бати Гошо е тук в Англия на един строеж, вижте. Защото ето тази музика лятото в Приморско. Една шведка, то бе любов, то беше чудо. Бати Гошо викаше: барман, аз черпа всички. А бармана викаше: няма проблеми, бати Гошо. Даре, ама аз знаеш, че проблемите рано или късно ще дойдат и те дойдеха. Шефа! Така че, скъпи приятели, бати Гошо вчера като лежа в леглото и си викаше: имаме 50-60 хиляди човека, които ги гледат тези клипове. Ако дадат по 1 лев, не повече, по 1 лев, бати Гошо няма да има смисъл да работи. Ама жената вика: не дей, бати Гошо, не е правилно. Ти изхарчи парите, ти ще ги върнеш. Ама хората пък могат да дадат по 1 лайк. Да съберем 50 хиляди лайка. Те поне нищо не струват. Благодаря и приятели. Айде, че шефа идва. Шефе, бачка ме! Скъпи приятели, имам голям проблем. Вече 3-та седмица работя тук в Англия. То работя много здраво. Много. А шефа още нищо не говори за пари. Аз не мога да си обясня. Сутринта обаче чашата приля. Жената ма се буди рано и ми каза: бати Гошо, ако до вечера не донесеш пари, спука на тия работата. Аз знам, че когато жената ми говори, с другата ръка държи точилка, тя никак не се шегува. Ама аз няма да оставя нещата така. Вие не ме познаете, вие не знаете кой е бати Гошо. Аз сега ще отида, ще го фана и ще му кажем: ченце, ако до вечера парите не са ми в сметката, ти знаеш ли кой съм аз? Сега ще да го намеря. Чече. Оставаш ти, няма аз. За какво съм тук? Благодаря.
Трябва да говоря с теб по един такъв малко деликатен въпрос. Ако се погледне по абстрактен начин на нашите отношения, понеже за законите на работа строго интерферентни, базирайки се на метафори и епитети, един вид искам по някакъв начин да те подсета, че... Да бъде да говоря. Точно така ще. Защото става просто трета страна, да те притеснявам. Чакай малко само да погледна нещо. Добре. Понеже жената вкъщи, пък тя жена ми е много страшна. Така. Да. Аз когато ти казах, пазни чепоти от боята да ги фърлиш в Red Bin, какво ги направи? Ми фърлихме ги в единия казан. В зеления. Нали? Че то... Аз не знам английски. Така. Левите началници са мъкнали 800 паунда. 800 паунда. Защото сме унищожили природата. Аз имам да взимам Чакай, 600. чакай, сега така това ще да видя. 800. Точно така. Имаш да взимаш 600. 600, точно. Учил си математика. Да, до трето отделение. Като маниш от 600 паунда, 800 кг, дължиш ми 200 паунда. 200 паунда. Че аз на жената какво ще занеса? Тя каза, не донесеш ли пари, бати Гошо, не се прибирай до вечера. Сега, хубаво момче си, познаваме се доста време, там да спиш във вана. Над микробуса. Микробуса, да. Да, то времето още е благоприятно. Той е тук Англия добре. Ще изкарам. Една седмица ще изкарам. Съжалявам, На той жената грешката обаче е кажи. много да пътува от мене. Добре, шефе, молодце. Обаче на жената кажи, че съм в командировка, че ще ме изхвърли от къща. Добре, ще кажа. Аз днеска няма, не? Ами, Защото няма пари. искаш купят моето евро? Ще вземе аз само ето едно картофче, така да го видим, нали? Да го спитне това картофче. То панаше, че няма да те притеснявам. Ти си хапни. Само че търси кетчупа, отдели имаш Не къде. виж къде е. Това голям човек. Не иска да се кара, нафилите. Скъпи приятели, живота на острова е тежък. Трябва да мислим друг вариант. Благодаря. Няколко месеца съм в Англия. Много е тежко положението с парите, обаче измислих супер нещо, за да забогатея. От нашото село на времето е излезнал един пророк. Той е дошъл тук в Англия. Казва се Чичо Семко. Обаче като е дошъл в Англия, понеже Семко е много българско, са го прекръстили на Чичо Самсунг. Той е нещо като Ванга. Сега ще отида при него, ако ме приеме, и ще го помоля да ми каже един матч. Слагам всичките пари на него и забогатявам. Стискайте ми палци да реши да ми помогне. Yes. Добър ден, дядо Самсунг. Знам кой си, бати Гошо. Влизай. Камък ми падна от сърцето. Казаха, че няма да ме приемеш. Знам за кого си дошъл, бати Гошо. Знам за кого си дошъл. Знам ти проблема. Дядо Самсунг, много поздрави от баба Коца. От нашото село. Она, дето ми и напих менците на кладенеца. Да, от сухия кладенец. Тя ми каза, ще Сухия занесеш на дядото Самсунг и ни специални форми. Това са от вълшебното дърво. Голям проблем имам, само ти можеш да ми помогнеш. Чакай. Изхарчих парите и жена ми каза, че докато не върна парите, няма да ме пусне да се прибера вкъщи. Дядо Самсунг. Затова ти съм мола много, ти си пророк, виждаш бъдещето. Искам, ако може да ми кажеш само един матч. Един матч аз ще заложа на него и ще възстановя всичките пари на жена ми и ще се прибера вкъщи. Това е някаква магия. Да, Ще стане ли? сложен ти е проблема.
Знам, много е сложен. Пък и жена ми я знаеш. Слушай сега внимателно. Кажи. Това са едни магически чорапи. Мале. Този червения. Да? Този във вторника след обяд. Да го облича ли? Само в червения. Червения, добре. Да. Този не. Тези двата белите. Така. Един е понеделник сутринта, Добре. друг е чак вечерта. Добре. Един е на левия крак, друг е на десния крак. Добре. Много от магията, много мирише. Дядо Самсунг, слушам. Те всичките магии миришат. Да, ма не мирише на тъмян, мирише на крака. Този В оранжевия. сряда. В сряда оранжевия. В сряда сутринта оранжевия. Така. Този не. Добре. А мача кой е? Мача? Ще ми го прошепнеш ли? Чакай. Ей, приятели. Четвъртък. Много чорапи станаха. Четвъртък. Четвъртък, жълтия ли? Жълтия. Добре. В петъка сутринта на десния крак. Добре, запомних Жълтия. всичко, дядо Самсунг. Десния крак. Добре, благодаря ти. А сега мача, ако можеш да ми прошушнеш. Хиксте. Всичко разбрах. Благодаря ти много. Ако има нещо не се получи, може ли да дойда пак да се върна? Заповядай. Не може да ни се получи. Благодаря. Аз виждам нещата много напред. Благодаря ти много, Чичо Самсунг. Благодаря, ще предам поздрави на баба ми Костадинко от тебе. Хайде, чао! Остани си със здраве! Здравей. Дано да стане, дано. Това ми е последната надежда, приятели. Стискайте палци. Мача Аржентина-Мексико. Стискайте ми палци. Гледаме го двамата с сина ми, той ще ми е кадем. Както ми каза Чичо Самсунг, един ден червен чорап, жълт, кафяв, зелен, всичко направи. Всичко. Даже той тук ми написа едни вълшебни думи. Когато стане много напечено по време на мача да ги казвам. Чичо Манчо! Положението е много напечено, мексиканците непрекъснато нападат. Казан от карбурант! В този матч не знам дали ще спечеля, но мога да получа някой инсулт. Хайде бе, главния съдя, мръсник! Дай му картон бе, ей! Щупи му часовника, главния! Дуспа бе! Дуспа бе! Хайде, вар бе! Ей, кога ли съм имал късмет? Хайде бе, Меси! Моля ти се бе! Хайде бе! Lionel Messi. Messi's here! Oh! That's what they came for! Vamos, vamos! Бачка, Чичо Самсунг! Чичо Самсунг! О, господин главен съдя, нямам нерви вече! Главният съдя мача и гол! Argentina! Argentina! Yes! Yes, baby! Yes! Mati Gosho! Haydi Mati Gosho! Vamos, Argentina! Argentina! Forza! И всичките пари изби Бати Гошо. Господи, благодаря ти!
Последния път имахме големи успехи, спечелихме много пари. Сега си живеем е така, поръчваме си храна с малкия и чакаме жена ми да се върне от село Мугла. Така и така, сега сте ми дошли на гости. Това е моята къща. Тук в Англия живеем в едно мазе, 18 квадрата разкош. На Темза Скуер. Плащаме 1200 паунда. Айде сега с малкото хапнем, се обадим на моята любима жена да видим тя с майка и какво прави на село. Чакай да видим жената дали всичко е наред все пак, защото то много хубаво, при мен никога не е на хубаво. Ало? Ало, какво правиш, моето момиче? Всичко наред ли е на село? Тук съм, всичко е наред, да, добре сме. Прасето заклахте ли прасето? Заклахме прасето, сега тъкмо джумерките правиме. А парите какво стана, намери ли парите? Да, всичките пари съм ги приготвил. 3000 паунда, всичките заплати ми даде шефа. 3000 ли? Чакай малко бе, как 3000, нали 4000 трябваше? Ами няма само 3000, това е. Ма ти каза 4, за 4 се бяхме разбрали. Също така да ти кажа, имаме и малък проблем. Значи, на майка Коча умрял и сега няма 9 кози как да се заплодят. Няма проблем, жена ми. Имам една идея. Ще отида при един човек да се консултирам с него. Той ми помогне. Един тук ти не го познаваш. Той на времето там е бил от нашото село. Чичо Самсунг. Много хубав човек. Той много ми помогна. Да не е ония дъвт мошенник. Не. За един дядо Семко му викаха. Тук май чух, че му викали. Не, нищо общо няма. Това е друг човек. Да не вземеш да отидеш да се дадеш пари се на Не, моля се, как? Не. Нещо чух, че на майка ми звънял тези дни да я кани тук в Лондон. Ти знаеш ли, че той на времето този мошенник излага баба ми? Нещо я залъга. Няма, не се притеснявай. Чакам те да ми донесеш тона хубавата ракия. Напълнила съм и ние бидончета. Ако знаеш, ти ситвото взели, всичко сме приготвили, сега и джуметки се направят. Всичко Майко. Няма да се притесняваш, че само... Добре, аз парите ще ги осигуря, няма страшно. На бабата ще й купим коча. Имам идея. Айде, благодаря ти много, чао. Айде тогава, чао. Скъпи приятели, не ми остава нищо друго, освен да заложа на още един матч. И този път вече обещавам, че ще е за последно. Защото много е притеснително и може да стане голяма биля. Много добре знае, че ми се наложи, понеже на жена ми, умряла на майка и коча, ми се наложи да изкарам още пари, които смятам да изкарам пак от Аржентина. Служил съм всички си пари на Аржентина, както първия път, и се надявам всичко да се повтори и да спечеля. Хайде, Меси! Моля се, дай ме, бе! Хайде! И гол! Главният съдя, гледай малко, бе! Гледай го, гледай, чиста дуспа! Айде, слушалките, Вара! Даде! Айде, мати Гошо! Ох, да му Меси да вкара дуспата. Айде, най-големия си, айде, бе! Удар! Ей, гол! Скъпи приятели, понеже много от вас в коментарите долу ме питат, бате Гошо, откъде имаш този разкочен син Анцо, който така ти носи късмет на мачовете на Аржентина, понеже те са сини. Ще дам една малка тайна. Миналата година заведах любимата ми жена на екскурзия в Западна Германия и оттам го купих за 250 евра. Брат, седиш ли мисълта? 250 евра. Я да нищо ма търси Чичо Самсунг. Си идиота, аз какво ти казах на тебе? Да залагаш един път, а ти какво направи? Чичо Самсунг, ти откъде знаеш, че пак съм заложил? Аз виждам всичко, виждам напред. Ще спечеля ли? Не разбира се. Майко... Ще изравни и ти ще загубиш всичко. И ще се прибили. Ма как ще изравни Холандия? Той има още 5 минути, Чичо Самсунг. Моля те се, не дей така, ще ми спре сърцето. Аз виждам напред, виждам всичко. Аржентина са много силни. Ще изравни. Защо не ме пита? Аз ще ти кажа. Извинявай, Чичо Самсунг, наистина трябваше да те питам. Ама много ми трябваха парите. Много съм зле. Сега не знам как ще се ображда за жена. Ако случайно изравнат, защото аз не вярвам,
Може ли да дойда после при тебе? Какво да те правят? Какво да те правят? Благодаря ти много. Благодаря ти, Чичо Самсунг. Защо излъга хората за Амцука? Ти не си го купил от Германия. Който го забрави да дложи и ти го прибра. То Чичо Семко всичко знае. Чичо Семко, ти знаеш всичко. Моля те се, кажи ми кой ще стане световен шампион. Аржентина, разбира се. Благодаря ти. Айде, ако случайно изравнат, ще дойда до вечера при теб. Ще те чакам. Чао. Ма той Чичо Семко, утле, бе. Той има 5 минути още. И как ще стане това Холандия да изравни? 5 минути има. Глупости на търкалета. Чичо Манчо! Майко! Той човек ще излезне прав. Майко. Господин главен съдия, какво става с времето, бе? Главния! Мале. Казан от карбуран! О, боже. Стига вече, бе, няма ли да свършва времето? Мале, жената ще му уби. Пряк свободен удар. Що го даде, бе? Защо, бе? Няма да вкарат гол. Как ще вкарат, бе? Майко, той човек всичко знае, Чичо. Имаш 5 минути. Гледай, Чичо Самсунг прав беше. Те Аржентина станаха световни, хората гледай какво правят, гледай. Ама аз пусто като ма фана страх. Трябва да я заживи. Ма бати Гошо и той го знаеше. Що не заложих аз? Чака да отида до Чичо Самсунг. Беше ми споменал за един негов човек с крипти валути там. Може да измисли нещо. Чакай да тръгвам. Не. Ще да пусна една вода и отивам при Чичо Манчо. Пускам една вода и отивам при Чичо Самсунг, защото стана положението много напечено. Как можах така да се усира? Дай ме викам си къпа. Не, така се осрахме на мачовете, ти напикал си крака. Дядо Самсунг, здравей! Много ти се мога да ме приемеш. Знам, че голяма биля направих. От алкомия го направих. Моля ти се да ме приемеш. Аз казах ли ти на тебе, синко? Как да ти помогна? Каза ми обаче, носа ти... Ти Знам, сгреших много. 3 пъти. Носа ти от светения кладенец, където с баба ми за първи път са целунали вода. Заповядай вода. И отделно взех от на баба ми козите барабонки. Това са барабонки от баба ми козите. Тя каза, че магията ще се развали само с това. С барабонки. Барабонки. Голям проблем имам. Жена ми предстои да се върне, а аз изхарчих парите, които майка й беше дала. Има два варианта. Или да ми помогнеш, или да закачам въжето и да се свърши веднъж за винаги моята мъка. Да помисля. Много сложен ребус трябва да решавам. Знам. Трябва да помисля. Може и да стане. Наистина ли? Може и да стане. Господи, благодаря ти. Ще ходиш по улиците. Да. Ще се оглеждаш навсякъде. Да. Ще срещнеш човек с пичкил. Така. Той залага на криптовалута. Той ще ти помогне. О, Чичо Самсунг, благодаря ти много. Много ти благодаря. Поздрави от баба. Отървах кожата, приятели. Отървах кожата. Благодаря ти, Чичо Самсунг. Довиждане. Айде със здраве. Се обикалям заради Чичо Самсунг вече 2 дена и търся човек с пискюл. Къде е този човек с пискюл, не мога да се обясня. Там ходих, насам, насякъде. Няма. Прати ма за зелен хайвер този човек. Пускам една вода и се прибирам. То се е видяло, че... Чая да не ме види. Какво правиш ти, бе? Да не пикаеш на гумата? Как ще пика? Чичо Самсунг, ти ли си, бе? Защо му пратя за зелен хайвер? Обикарам тук
5 дена и не мога да намеря човек с пискюл. Какво правиш тук? Служил си и пискюл и всичко. Имаш грешка, моето момче. Аз не съм Чичо Самсунг, аз съм Чичо Семко. Чичо Семко. Самсунг е мой брат близнак. Той никога, аз съм ходил при него, ние сме приятели, но той никога не ми е казал, че има брат близнак. Да не сте скарали нещо? Скарани сме от 20 години сме скарани. Скарани сме заради една жена. В село имаше 3 много хубави жени. Шура, Мара и Камшик Тодора. Мале, Камшик Камшик Тодора Тодора е майката на моята жена. Аз имах дете от Камшик Тодора. Как се казва? Казва се Нафтата. Мале, това е жена ми. То стана като турски сериал ми. Те ще почнат да го гледат и майките на нашите жени. Нафтата избяга с един Гошов в Англия. Не го знам аз. Не. Мале, това съм аз, да мога да не ме разпознай. Не го знам това бати Гошо. Какъв е този човек? Келеш към... Добре, Чичо Семко. Малко така ми стана много трудно, но вие сте близнаци. Какво да направим? Какъв е твой проблем? Имам проблем. Не. Оправям се тук с тази трошка от 2 дена. Няма шадове, бе. Аз ще оправя. Ще ти помогна как? Аз на времето съм имал, първо съм карал москвич, след това в казармата карах гаска и съм ги ремонтирал и съм ги оправил. Сега ще виж какво ще стане. Всичко е такова. Влизай вътре, влизай. Масло, Няма страшно. масло, Да. Влез вътре първо и пусни музика. Вода Музиката е душата на един бензин автомобил. има. Влизай вътре, влизай. Пусни ми една музика сега, точно така. Го тук номер члеса такова. Това е музика, Чичо Самсунг. Запали! Го мъртвишлето тук, аз ти казах. Готов си? Видя ли? Бати Гошо, пипни ли, работа става, ама сега и аз имам голям проблем. Гаси мотора, гаси. Виж как ти помогнах за колата, ама сега и аз имам нужда от проблем. Положението много е зле. Трябва да намеря някакъв човек с пискюл, който да се занимава с криптовалути. Ти познаваш ли такъв човек? Ставам. Има едно момче, там на големите сгради, на 42-я етаж, казва се Шапко Пискюлев. Той да не е от нашото село и той. Отидеш при него, Те няма да ме пуснат. с криптовалута. Ама има охрана Той ще там. ти помогне. Как ще влезна? Ще отидеш и ще потърсиш Гюрга. Гюрга, тя къде работи? Гюрга работи долу на рецепцията. Тя ще ти помогне да влезеш и да го намериш. Ей, жив и здрав да си, Чичо Семко. Айде, успех! Айде. И дано да намериш ония келеш бати Гошо, дето е довел дъщеря ти в Ще Англия. го намеря. И Аз Нафтата ще намеря и него ще намеря. Аз ако чуя нещо, ще се обада, не се притеснявай. Айде. Айде, жив и здрав да си. И ако има нещо с колата, звънкай. Аз съм карал москвичи. Благодаря. Това ли ще ми се успее? Заповядай. Добър ден! Търся доцент Шапко Пискюлев. Аз съм, вие кой сте? Ами аз съм бати Гошо. Гошито, ти как успя да влезеш тук? Ами понеже чистачката Леля Миче от нашото село, тя ми отключи от долу жената. Много добра жена. Аз голяма молба имам към вас. Той Чичо Самсунг ме изпраща. Каза, че вие много добре разбирате те крикови, там някакви неща, които... Криптовалути. Да. От които може да спечели много пари, защото проблема ми е, че изхарчих от жената парите. И ако не ги възстановя тук в рамките на 1-2 дена, по-хубаво ми отвори тук прозореца, да скоча от 42-я етаж и да се свършат моите мъки, че вече писнаме. Изиграй ги половината на комар. Вие сте ми последната надежда, доцент Пискюлев. На правилното място сте дошли, моето момче. Ще оправим нещата. Няма проблеми. Вие откъде познавате господин Самсунг? Ами дядо Самсунг на времето с моята баба са биле... любовници са биле. Така, с какви ресурси разполагаме? Имам около 200 лева. Какво? 200 паунда. Айде, моля ви се, госпожо. Моля ви се. Айде. Тук играем по-сериозно. Тук нямаме време да губим. А колко пари трябва да са? 10 000 е минимум. Като намерите паричките, ще се върнете. 10 000 паунда. Откъде да ги взема? Откъде не знам.
Господи, за първи път в живота си съм на ръба да стана много богат, да оправя всичките пари, да нагласа нещата, жената. Господи, направи някакво чудо да стане, да намеря тези пари. Моля ти се. Някой звъни. Чичо Самсунг. Здравей, Чичо Самсунг. Здрасти. Много голям проблем имам, разбираш ли? Намерих твоето момче. Това е фантастичен човек. Той ще ми каже там за крифтите. Не знам как се казват, ама ще изкараме 45 000 паунда. Сега е най-подходящия момент. Ама нямам парите. Той иска 10 000 паунда. Откъде да ги взема? Молех се на Господ. Направо не знам. Слушай сега, ще ти помогна и този път. Благодаря ти много, Чичо Самсунг. Ще влезеш в спалнята. Да, Дигнеш леглото. да, Отдолу под леглото ще намериш един часовник. да. Часовника е донесен от Съветския съюз. Мале. С куповичка. Да. Вътре ще намериш 10 000 паунда. На времето баба ти продаде козите и скри парите в часовника. Обаче никой не знае. Много ти благодаря, Чичо Самсунг. Господи, ти си велик. Отивам да проверя. Благодаря. Ако стане, ще свърша каквото искаш. Обещавам, че съм ти длъжник и някой ден ще ти помогна. Ти успех. Благодаря. Дано този път да си го правиш живота. Дано, дано. Това Чичо Самсунг го излезне прав. Дано да излезне. Стискайте палци, приятели. Чакай да видим мъжината, ако скрива парите. Това няма да е честно. Всичко е вярно, пророчеството. Чичо Самсунг е прав, изве на телефона с куковичката. Ето го, същия. Чакай да проверя отзад. Майко, плика с парите. Чичо Самсунг е велик. Да, парите. Yes, baby! Yes! Бати Гошо успя и сега ще ви покаже танца на радостта. Не, кърчета, брат, кърчета. Yes, baby! Връщам се при Шапко Пискюлев, сега ще си ги разбия. Ще видят те кой е Бати Гошо. Заповядайте. Аз съм Бати Гошо. Намерих парите. О, Гоши, заповядай. Намери парички. Не ме питайте какво ми коста. Тези пари на времето на моята майка, баба Цола, си продава козите и ги даде на моята жена. Загубали ги тези пари, Господ да ми е на помощ. Ма ги събрах ги, ето ги. Това парички ли са? Това са паричките, А какво е това нещо? Това са на жена ми гащи, тя ги крие вътре. Какво? Ма то мирише. Бе, мирише, ама... Как гащи? Ууу. Доцент Пискюлев, само да ми обясните така с 2-3 думи, как ще се получат нещата, че аз малко не ги разбирам тези. Няма да се притесняваш. Така, Не си единственият човек. така, значи слагаме парите. Парите сега ще ги вложим, тук сега ще ви обясним начинанието, с което се занимаваме. Занимаваме се, инвестираме в биткоин, криптовалути. Така. В момента са идеалните времена, идеалните възможности. О, Господи, веднъж аз да фана най-идеалните времена. Цял живот не ми върви, дано поне сега да ми... Чудесни възможности се откриват Така. пред нас. Идните 2-3 дни ще бъдат уникални възможности. Ще хванем вълната нагоре. Тук имаме, използваме Фибоначи, графики. Имаме цял отбор на анализисти. 41, 40, Вие си знаете работа. 20 етажа за нас работят. Аз не искам да ви съмеса, вие само да ми кажете така горе-долу. До 3 дена ще направим, това са 400% профит. Какво е 10 000 паунда ще ги направим 45 000. Ей, Днеска е понеделник, до четвъртък, докато затвори работния ден, те да станат. те ще станат. Дано. Жената ще е доволна. Може ли да взема на жена ми гащи само? Ами да. Че моята жена да не ги види. Добре. Довиждане, доцент Пискюлев. Много ви благодаря. Довиждане, монтьоре. Ти бати Гош.
То това ма е шапка Пискюлев, бе. Че какво прави тук заложената къща? Здравейте, господин Пискюлев, как сте? О, Журка, какво правиш тук? Да не видите да я залагаш на коне? Не, аз не разбирам от такива работи. Не разбираш. Елай, да ти покажа как става. Елай, наистина ли? Да. Айде, ще спечелим ли? Мале. Господин Пискюлев, тук много интересно това. Гледай тези коне как бегат. Това черния кон струва най-малко 300-400 лева. Аз ти казвам, дядо ми имаше такъв кон на време. Джоре, ти от коне разбираш ли? Господин Пискюлев, как да не разбирам от коне? Че аз на нашото село ще коне сме купили и продали, и сме яздили, и сме орали. Виж го сега ония кон, виждаш ли го? Номер 5. Не, номер 8. Виж го, шити му се назад. Задницата е леко свалена. Няма начин да не стане първи. Гледай сега да видиш какво ще стане. Слушай, бати ти Гош. Ти може силен в криптите, обаче в конете. Да го заложим тогава. Залагай за него номер 8. Ако стане, отиваме в нас да ядем и да пием и ще чакаме да се дойде жената. Ето. Виж нашия напред. Виждам го. Давай. Виждам го, ама... Айде, бе. Дай, бе. Скача. Още 100 метра остават. Колко? 100? Аз ти казах, ето го номер 8. Номер 8 повежда. Ще спечелим ли? Да. Айде. И първи стана. Първи. Се нагушихме с пари, бе. Ето той първи, бе. Да, ето го. Значи, видя ли какво направихме? Слушай какво, това трябва да се полее. Трябва да отидем в нас, докато няма жената да го полем. Да може тя като дойде вечер, ти да обясни за тези крипти мири. Спечелето, бе. Айде, господин Пискюлев, да се почерпим за удара. Браво. Баджоро, ти много ги разбираш тия коне, бе. Откъде така специалист? Айде на здраве. Бати ти Гошо на времето. Аха. Коне е имал? Дай да чуем. Йордан Мицикулов, който е трейдър на активи, свързани с криптопазара. Здравейте, надявам се да ни чувате. Събития, свързани с криптопазара, много новини от една страна по отношение на движението на цените на отделните криптоактиви. От друга страна обаче и новината за FTX борсата, която буквално изчезна поради различни обстоятелства. Как се стигна? Какво стана? Как изчезна борсата, бе? Баджоро. Те там бяха на жената парите. И моите? Сега какво ще правим? Тя жената сега се връща. Бързо измисли нещо. Нали си много учен? Няма да се пуш, Баджоре. Какво ще направим? Тя след 15 минути си идва, бе, човек. Ще измислим нещо, Баджоре. Сетих се. Дошли са кръци, обрали са на и затова парите ги няма. Въобще няма да кажа с твоите крипто-мрифто, жената ще се ядоса много. Сега, стой там. Всичко съм измислил. Ела тук, ела да ме удари с тигана за едно, че кръците са нафанали. Бързо. Да те попребим? Да. Не. Трябва. Добре, дай го главата. Трябва да имаш щити. Трябва да имаш щити. Не, много е страшно, моето момче. Ще трябва да те понадим. Не, май го това с цигана, не ми харесва. Ами сега на Чичо Самсунг. Не, гледах в един филм. Сега ще бръкна в контакта. Дай един нож, оголи жицата да може да я фана. Ма ти в контакта ли ще бръкнеш? Ще бръкна все едно, че ти ще симулираш, че му удари от ток. Ти сядаш там, като дойде жена ми ще кажеш голяма трагедия стана, бати Гошо го удари тока, ремонтираш и нещо. Сядай там сега да гледаш какво ще стане. Чакай да взема ножа. Така. Ей! Баджоре! Ще оживееш ли? Жената идва. Бати Гошо! Къде си, бе? Айде, мой
Нищо, момче, айде, че си идвам. Айде, че нося, тук съм напълнила целия куфар с подаръци. Разминахме се. Айде. Скъпи приятели, тази история никога не се е случвала, но би могла да се случи, защото случаи и случки има много, а това, което ще се случи като случка, никой не може да предвиди. Но вие може да предвидите, че сезон номер 2, когато Бати Гошо става доктор, ще бъде още по-интересен. Абонирайте се за канала, последвайте ме в Инстаграм, но знайте едно, ако вие ме следвате в Инстаграм, ме виждате, и аз ще ви последвам и ще ви виждам. Така че до ново виждане. А сега какво? Танца, разбира се, на Бати Гошо! Кръвчета, гледай, брат, кръвчетата! Какво нещо в живота, на времето като бях неизвестен, никой не се сеща за мен. А сега като станах доктор, его. Dr. Blanton, Yes. please advise what's the result in here. No, I'm sorry, man. No. This is caputichin.